И здравейте, хора! Сега почва да записвам. Сега сетих. 5-та минута, нищо не сте пропуснали. 0-0. Ооо! Много засича! Що така? Какъв този бък? Играм с Левски. Това менеджер мод, само един матч сте изпуснали. Не, нищо. Победа. Не е много. Не съм вка... Уит! Ооо! Гол на Мано. Гол. Какъв гол? Батия ора. Хора. Пас. Шут! Ооо! Какъв гол! Наяво! 1-1. Аз не ги знам футболистите, да ви кажа. Браво! Зле си! Това си е фал. Няма. Това не беше фал. Сигурно се чувам тихо. О, какъв грешен пас. Какъв гол! Какъв гол, дами и господа! 2-1 на Джозино. Между другото, аз игра това е Бъфало или отвалята, да, Бъфало 1.3. Както ви казах, игра 1.3. За да си го свалите, трябва да имате FIFA 9. Няма значение коя FIFA, стига да е FIFA 9D. Да имате инсталиран това Buffalo 1.0, 1.1 и 1.2, за да имате. Засада. В момента играта ми е на 7 фрейма. Така мисля. Компютъра ми е не най-добрите, даже е слаб. Трябва да се преинсталира. Какъв гол на Джозино! Мисля, май трябва да намаля децибелите на играта. Те са на едно, Чакай. Така много зле. Араде! Губа си времето. Така... Фаул. Сигурно ще има... Не, няма да има жълт картон. Къде съм аз? Удрил! Вау! Какъв спринт! Юф! Гол! Много засича! Цъкли!
Направо цъкли като вятърен гъс. Сигурно тихо се чувам. Дай тук топката е. Ела ми, ела. Джозиньо! О, какво с... О! За малко корнер, но не. Дай топката, бе. О, боже. Мали. Не! Не! Браво, е! Не! Браво на вратаря! Ще го повиша. Ой. Не! Обърках копчето. Дай топката, бе! Дай, бе! Дай, бе! Ота! Дай топ! Какъв фаул, бе! Само не ми казва, че е дуспа. Не. Не! Ооо! За малко аз помислих, че е гол, но не. Хо-хо! И край на първото по време. Ще се видим след 15 минути. И така, вие сте второто по време, след почивката, 15 минути и да продължаваме. Май пак говоря слабо, така мисля. Горе-долу не се чувам себе си. О, боже! Няма фаул. Да знаете, аз не съм много добър. О, какъв гол на Жозиньо! И какъв бък! И какъв бък, както казах. Сигурно съм си... Стига да! Да, така става вече. Пас! Хоп! Хоп! И бейбе! Какъв гол! Когато записвам, Пола ми забива играта, не знам защо. Един го контузихме. Така. Но аз вече съм свикнал да играя на бъгави игри. О, каква града! Сигурно е тъч за нас. Ще я каза корнер. Дай. Оп. Прът! Какво спасяване? О, така беше. Така. О, тук стана мешеница. Голяма мешеница. Мамицата ти. И така, дай, пас. Уй! Какъв гол! И какъв бък! Какъв бък! Аре по-бързо да свършва този матч. Че ги сипих 7 на 1. Направо... Нямам думи. Кръц! О, какъв гол! Да видим повторението. Оп! Пръц! И гол.
Ела, ела. О, не се получи. Но това ще се получи, обещавам. Истина. Не. Да. О, какъв пас. Какъв пас. Дали ще пасне? Не. Дали ще пасне? Не. Направо цикли. Много съм зле. Първо викам, че съм добър, после зле. Много съм откачен. Дай, бе. Няма вкарате гол. Няма вкарате. Аз съм казал и ще... Спасявай, бе! Какво спасяване от Петков. Дай тук топката. Дай топката! Мерси. Абе, казах дай топката, бе. Мерси. Така. О, кац. Много бъгове има, бе. По-точно засича. Оп! Тук най-много защита. Бъг. Тук най-много бъгове. Дай топката. Дай тук. Тичай, тичай, тичай. О! Секс машина. В момента играта ми е на 14-13, някъде време. Ако греша, не знам на колко е. Не разбирам много от тия неща. Къде си, бе, бастун? Трябва да свърши вече. О, 9-1. О, но засича, бе. Когато не снимам клипове, не засича. Перфектно ми върви. А когато... Аре, свършва това време. Това матч, бе. Гато. Тир машина! Най-накрая. И хора... Но засича. Хора, ще правя на епизод един матч, защото нямам много време. И... тук е такова. Какво? Добре. Така. Хора, това беше от мен. Дано ви е харесало. Чакай. И добре, това беше от мен. Чао.